Добре ли е вместо лежанка да правим лицеви опори или каква друга алтернатива бихме могли да имаме, ако не усещаме добре лежанката? Това е въпрос, който последовател ми зададе малко по-рано в YouTube и реших да направя едно видео, тъй като много често в моята практика започнах да трансферирам от лежанка с лост към лежанка с дъмбели, към чест преса, към лицеви опори или към друг тип упражнения. Бутащи упражнения. Нека да кажем нещо много важно. Лежанката с лост си е класика. Това е упражнение, което се харесва, което се използва, с което аз самия дълги години съм градил физиката си. В някакъв момент трансферирах от лежанката с лост, махнах я, замених изцяло с дъмбели и с чест преса, но лежанката с лост беше упражнението, което много консистентно ми помагаше да качвам силата в раменния си пояс. В един определен момент обаче започнах да усещам, че всъщност лежанката с лост започна да става доста arm dominant, започна да усещам много по-голямо натоварване в трицепсите, в раменете и точно поради тази причина преминах изцяло към наклонена лежанка с дъмбели. Но нека да се върнем на въпроса, който моят последовател е задал. Дали е окей да трансферира от лежанка към лицеви опори? Окей. Има обаче няколко проблема, поради които аз не бих избрал точно най-тежкото упражнение, което може да ми донесе най-много механистично натоварване, да бъде упражнението, което да заменя с лицеви опори. А защо? Има един основен проблем с лицевите. Трудно се добавя допълнителна тежест. Ако имате партньор, с който тренирате заедно, тогава няма да имате проблем. Той може да слага дискове на гърба ви и това съответно да ви дава възможност супер лесно да си изпълнявате лицеви опори с добавена тежест. Ако използвате дръжки, ето такива например, това допълнително може да направи упражнението по-трудно, тъй като когато правим лежанката с лицевите, когато ги правим с дръжки, успяваме да увеличиме амплитудата на движение, което само по себе си прави движението по-трудно с по-малък товар. Но, ако тренирате самостоятелно и желаете да замените лежанката с друг тип бутащо упражнение, чест пресата с кабели е перфектен вариант. Много зали вече имат огромно разнообразие от машини, най-различни чест преси, които спокойно можете да вкарате в програмата си на мястото на лежанката с лост. Но ако си начинаещ, ако сега влизаш в залата, нека лежанката с лост бъде едно от задължителните упражнения, които ти правиш, защото ще ти помогне много бързо да качиш общата сила в раменния си пояс и оттам насетне вече ще можеш да развиваш програмата си паралелно с развитието на физиката си. Ако това видео сте го намерили за полезно и ви харесва съдържанието, което правим и продължаваме да правим, може да ни последвате, да споделите видеото и да се абонирате за канала ни. Може да ни последвате и в другите социални мрежи като TikTok, Instagram и да станете част от нашата аудитория. До скоро!